Здравейте! Както казах в предишното видео, ще седна да науча някаква пиеска, за да ви покажа ния звук на този клавесин, за който говорих в предишното видео, който е, ако някой не е още разбрал, пасао, то е типичен клавесин от периода на възраждане на клавесина през 20 век. Не е копия на оригинален инструмент, така че това за него. Иначе малко да кажа за записа, който успях да сътворя. Единствената техника, която имам, е телефона ми, който е iPhone 7. Да, по някакво извънредно стечение на обстоятелствата този телефон все още работи. Аз съм на принципа, че ако нещо все още работи, не се сменя. Не ми се е и налагало друг път да записвам, защото, както казах, аз сладкар станах. И сега съм записвала с този телефон, така че такова ще и предполагам качеството. Но искам и се малко да се пооборудвам с по-адекватни аудиозаписни техники. Ако някой има съвет, представа, какво би било необходимо за правене на запис в къщи, не е кой знае колко професионален, на клавесин или просто да кажем акустичен инструмент, би ми било много полезно. Аз питах ChatGPT, разбира се. Обаче, откакто се занимавам с AI малко по-професионално и използвам всъщност най-вече Claude в момента, да, убедих се, че ChatGPT не е моделът, на който да се има особено доверие, по ред причини. Така, за записа. Още нещо. Да, намерих някакви ноти на малките прелюдии и фуги от Йохан Себастиан Бах. Така че едно прелюдче от този сборник ще имате удоволствието да чуете. Удоволствие да се надяваме, че ще бъде такова. Да, и още нещо. Видеото е малко отрязано, така да кажем, защото аз стол нямам, на който да свиря, на който да седя докато свиря. И ползвам тук една масичка и не е изключително красиво. Всъщност имам един стол в годините ми на пианист изявен, който е от тези професионалните, които се повдигат и свалят, обаче нещо се щупи и е заседнал на най-високото ниво. И съответно ми е адски висок. Той още едно време се щупи. Пианото беше много високо, е много високо. И добре се получаваха нещата, ама клавесина е пък нисичък, не става. Обаче масичката работи прекрасно, IKEA масичка. Както казах, ако нещо работи, защо да се прави промяна?